Което трябва да кажем, докато всъщност правихме тройка с Сузанита, която е на 14. Така че, ако имате проблем с това, също... Защо издаваш сега на хората? Ако също е от около 2 седмици се пада и по жени. Така че... Най-обичам да събличам курви. Най-обичам да събличам курви. Най-обичам да събличам курви. Най-обичам да събличам курви. Курви, курви. Най-обичам да събличам курви. Курви, курви. Най-обичам да събличам курви. Жив да живея, див да дивея. Хващам маска за газа, докато пея. По един среден пръст за хейтерите. Така. Не знам дали го виждате. От нея два. И от него. Защото и от него. Аз по един. За всички. По много целувки за всички готини мадами от Сузанита. С език. От нас с по 2 езика. На те, Моля, които са... секси момичета ми пишат на лично съобщение. Който се забавлява да продължава да се забавлява. Тая вечер, като всяка вечер, Слънчев бряг си е купон.